Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Преместването на службата по вписванията в Петрич в новата съдебна палата се случва 3 години след като сградата официално беше пусната в експлоатация. Жителите на общината трябва да имат предвид новото място за работа на службата по вписванията, което остава една от най-натоварените. Вече се намира в новата сграда на Петричкия съд на мястото на звеното свидетелство за съдимост, което пък е вдясно след входа при деловодството на съда. За момента като компромисен вариант уточни съдия Кобуров. Първо да уточним, че това вече е факт. От днес, днес е единствения ден, в който службата по вписвания няма да работи. И от понеделник живот издава вече започва да функционира съвсем в нормален работен ритъм, но в новата съдебна палата. Тоест, това, което е най-важното да посочим днес на всички граждани на община Петрич, че няма документи, справки да се подават в стария съд, а в новия съд вие след малко може да снимате къде ще бъде разположена службата и най-важното това, което касае хората, къде могат да извършват справките, да подават документи. Това е важното. Що се отнася до вашия въпрос за защо става 3 години по-късно това, аз ще ви посоча причините за това и това е, че колкото и новия съд, нали, така на прима виста да се вижда, че е доста така с възможности за приемане на много документи, всъщност не е така. Аз ще ви допусна да влезете в подземието на съда и да видите. Помещението по проект, което беше за службата по вписване, беше изключително малко, а обем от документи, които те съхраняват, е огромен. И това беше причината да не се преместват 2017 година заедно с целия съд, защото те там имаха изключително добре уреден и много голям архив. Нещо, което тук няма как да разполагат. И сега проблема е, който стои пред мен, трябва да помисля, да решим как да се вмести този огромен архив в тези малки помещения, които разполага новия съд, защото вие знаете, че тук има архив на съда, архив на прокуратурата, службата, съдебно-изпълнителната служба също. Това са се нуждаещи се от доста място органи. Съдия Кобуров, къде ще се изваждат свидетелствата за съдимост, след като вече и службата по вписвания е тук и е позиционирана така, че да бъде улеснен достъпа на гражданите от една страна, а от друга да не се пречи на работата на служителите в съдебната палата? Да, пропуснах да го отбележи. Вашия въпрос е важен, защото вие може би го задавате, защото служба бюро съдимост беше точно там, което е помещението, което ще се помещава сега службата по вписвания. Това също е проблем, защото касае много хора. Издаването на свидетелство за съдимост е ежедневие и то доста граждани на общината го правят. Вие също така ще ви посоча къде ще влезете в деловодството. Сега сме намерили единствената възможност към настоящия момент е едно гише в самото деловодство. Доколкото ви разбрах, вие много уместно питате дали пак не е много тясно това нещо. Да, така е. За да си извади свидетелство за съдимост, трябва да минеш през цялото деловодство, през всички служители, там, където се правят справките по всичките дела, отделно заповедта за ограниченията във връзка с пандемията съществуват. Те първо ще преценявам, те първо ще мислим дали може да се обособи някакво отделно гише за бюрото съдимост. Ще се допитам до някои специалисти по строителство, които да кажат дали може да се обособи едно такова отделно гише за бюрото съдимост, за да може да бъде удобно на гражданите. Председателят на районен съд Петрич Атанас Кобуров заяви също, че продължават да бъдат стриктни действията за пропускане в сградата на съдебната палата и контролът по спазване на противоепидемичните изисквания и мерки. Съдия Кобуров допълни, че вероятно ще се наложи ограничаване на достъпа и за журналисти, ако ситуацията в областта не се промени. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни качеството.